Здравейте! Днес ще ви представим електромагнитен вентил с ръчно възстановяване, нормално отворен тип, който се използва масово за битови инсталации. Какво означава нормално отворен тип? Означава, че докато към електромагнитния вентил не се подава напрежение, той седи в отворено положение и пуска газ. В момента, в който към него се подаде ток, той спира притока на газ. Тези електромагнитни вентили се подвръзват към газдетекторните системи във вашия дом или къща и съответно, ако има някъде изтичане на газ, газдетекторната система подава сигнал към магнитния вентил и той съответно спира достъпа на газ. Както виждате, тялото на магнет вентила е изцяло месингово. За да застане в отворено положение е абсолютно достатъчно да се натисне този бутон и магнет вентила вече е отворен. За целта на тази демонстрация сме подготвили един електромагнитен вентил, който е предварително подвързан към електрическата мрежа. Моля ви, не правете електрически подвръзки, ако не сте квалифицирани за това. В случая към магнет вентила не се подава напрежение. Съответно, ние можем да го отворим и той седи в отворено положение. В момента, в който газдетекторната система подаде сигнал за авария, както виждате, магнет вентила се затваря. Допълнителна информация и сравнения между този електромагнитен вентил и другите видове битови електромагнитни вентили може да намерите на нашата страница zonagas.bg. Не се колебайте да ни потърсите, независимо какви въпроси са възникнали.